Здравейте! Както знаем, на 20 април ще се проведе избор с ОС-12 и един от мачовете ще бъде между Ираклис Иракашвили и Сашо Андреев. Днес в грузинския канал за канадска борба те качиха как Леван и Иракли тренират и Иракли тренираше за стриктно сгъване на бицепс. Не знам дали е загрявал преди да почнат да снимат, но за първа серия той вдига 75 кг, което не са малко килограми. Не знам дали някой друг обърна внимание на този лифт, но тук той вдига 90 кг. Искам само да му погледнете към лицето, той дори не се напъва. Хорурджи, дарго, окито. Иди, амачхе. Иш. 102 кг също не ги усеща, направо феноменален. Искам само да видим от последният извор с Уест неговите статистики. Така, ето това е флайера от последния извор с Уест 11. В момента на този клип аз не знам колко килограма е Иракли, но да предположим, че е 95. Това е направо феноменално. 102 кг да вдигнеш и да тежиш 95 кг. А следващите клипа, които сега ще видите, той вдига 110. Аричка. Давай! Тук на този клип той вдигна 110, като дъската нещо се размести в началото и след това те снимали още един опит. Подозирам, че е заради това. Давай! В момента световния рекорд по стриктно сгъване е 114 кг. Иракли в момента е 95 кг и дигна 110, като в скоро време мисля, че може и да постави Иракли нов световен рекорд. Напишете в коментарите какво мислите вие за неговото вдигане.